Не осъзнах, че цялата ми блуза е в морков. Това е вкусно. Здравейте, приятели! В днешното видео ще изпробваме 3 вида домашни маски за лице. Ако ви е интересно да разберете моите крайни впечатления и да видите резултатите, останете с мен! За първата домашна маска ще ни трябва един банан, една супена лъжица кисело мляко и една чайна лъжичка сода. За да си я приготвим, трябва да обелим банана и да го намачкаме хубаво с вилица. След това прибавяме супената лъжица кисело мляко, разбъркваме добре и точно преди да намажем кожата си, добавяме и едната чайна лъжичка сода за хляб. Намазваме лицето си, няма значение с какво, дали с пръсти или с лъжица, или пък четка за грим някаква стара. Аз предпочетох с пръсти. Престояваме с маската 15 минути и измиваме с хладка вода. За втората маска ще ни трябва половин краставица. Измиваме краставицата, след това я обелваме и я нарязваме на тънички филийки. Настаняваме се някъде удобно и поставяме краставицата върху цялото лице за около 15 минути. След това кожата се изплаква с топла вода. Тази маска е добра за кожата, защото краставицата съдържа много витамини, включително К, B5, А и витамин С. За последната маска ще ни е нужен един морков и съвсем мъничко вода. Морковът се измива добре, обелва се и се блендира заедно с водата. Маската се нанася върху лицето с помощта на лъжица, може и с памуче. Престояваме така 20 минути. Маската е хубава за кожата заради каротена, който моркова съдържа. Той спомага за заздравяването ѝ. Е, приятели, това беше всичко от мен и Vlogmas ден 13. Надявам се видеото да ви е харесало и най-важното да е било полезно. Ако трябва да направя обобщение коя маска най-много ми хареса, това може би ще се окаже с краставицата. После ми допадна маската с киселото мляко. Маската, от която не видях никакъв светкавичен резултат, това беше тази с моркова. Може би трябва да се направи няколко пъти. Искам само да предупредя за маската от морков. Виждате, че все още е оранжевея. Не бършете лицето си след измиването на маската с бяла кърпа или кърпа, която мислите, че ще ви е жал да съсипете, защото аз го направих. Надявам се да се избере. Благодаря ви, че гледахте. Довиждане и с вас ще се видим в следващия ден от Vlogmas 2018.